Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедо Ди, добре дошли във влог. Днес ще ви взема на пътешествие от Копенхаген, Дания до София, България и до място, където ще се видим с другите пактери. Днес сме за протокола, не знам кога ще гледа този клип, но днес сме четвъртък, 22 юни. Тягам багажа в момента за тези, които не знаят. Ето го багажа. Галка е там, се крие, ниска се показва на камера, няма значение. За който не знае, това е моята барлога. Ето там се записвам клиповите хора. Искам да ви кажа следните неща. Трябва да се пострижа обръсна. Да, даже съм се запазил час в петък. На едно специално място ме води Никича, някакво много яко до място. Вика ти так, запал съм ти час, ще направят нов човек. И аз викам, а така човек, точно това искам, нов човек да стана. Да съм готин. Все пак сълта и неделя. Фен среща, он феста. 2 години пакта, 3 години дидо. Защото точно в неделя стават 3 години дидо, 25 юни. Откакто запуснах първия си клип, който реших, че стана ютубър, за който не знае, първия ми клип беше с Пресли в Evolcraft. Може да го видите, ще изкочи, ето е там. Е там, вече се научих къде, е там, научих се къде. Да, 25 юни беше пуснат първия ми клип. При това имах някакви други, но те бяха някакви рандоми неща, защото не бяха за ютуб просто. Така че 3 години дидо на 25, 2 години пак на 24. Много празници, много нещо. Anyway, хора, сега стягам багажа и отивам към спирката, защото не искам да изтървам автобуса и после самолета евентуално, защото няма да е никак добре. Вече сме на спирката и чакаме да дойде автобуса. Тук след автобуса фащаме метрото и след метрото фащаме самолета, след самолета фащаме брат ми и след брат ми отиваме при всички останали от пакта. Няма да ви кажа в кой хотел сме, но както и да е, ще е много яко. Мисля, взема с мен в самолета, на летището, напред-назад. Току-що си изтървах метрото. С половин секунда, но трябваше да се чекна картата, защото не ми се качеше на чекната карта и да. Чакам следващия са на 5-6 минути, че не е проблем. Защо направихме чекина, чаках супер много, но сега ще я да хапна нещо, направо съм мега глад. Имам 1 час да стигна до вратата и е на 15 минути от тук, на края на света. Направо не знам какво ще та, бе колко много хора ме отвалите, ще не са. Здравейте. Добър ден. Добре, супер. Ще намерим 11. Добър ден. Аз ставам с седа. Не е приятно. Да. Аз съм 9-2. Катерихме се на самолета на накрая. Сега трябва да закупчем. Сега ще видим какво стана вънка.
Джакпота. Аз кое? Че да се направи паркинг? Това паркингът, това така ли се прави? Да, сигурно. Добре. Това става Луговица. Нищо е, снимах някакви работи. Правим се тук на известни. Да, чакай. Кет. Разпознават може в Копенхаген. Верно е. Де трябва да таковаш? Къде? Са тези, тези големи схеми. Брат ми, голяма кола. Е, лъсна ме, лъсна ме. Трябва да можем да даде как. Много жега в тая Дания, България, само че. Това става, хора, вече сме в София, what the fuck. Тиваме да намерим останалите калпазани някъде в Южния парк, били с мистър Джакпот. Става много опасен, всяки имаш Джакпот. А, нали, нали? Чай, че съм си отрязал главата. Много ме стана, но не съм свикнал в София да се снимам, хора. Виж ги, къде са накачулили? Е, там отзади е борката. Борката. Борката, хема. Те са къде са останалите? Няма останали. Що не останали, никой не знае. Какво правите? Как е? Къде са останалите? Не сме пили доста. Още ли не сте пили? Ко махат ти, ко махат ти? Ко става? Настигни ми. Как е? Добре. Престимирай, какво става? Нищо е, добре сме. Баско, какво правиш? Събрахме се, ние пак една сега хора. Как е живота, господине? Защо ме снимаш, бе? Защо не те снимам, бе? Хората искат да ти гледат мутрата. Здравейте, пич, аз съм през Софите, отрите ме. Това ще го мютнем към чета, няма проблем. Мютни това, яшко. Почете, почете, почете. Виж, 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 виж ги. Е, прибраха, прибраха веднага. Искам да видите, аз съм без телефон. Да, аз нямам, може да се зарежда даже е там. Инстаграм. Кой е Инстаграм? Венната точка фен. Дидо Ди ТВ. Що си Вената фен, бе? Щото съм си фен. Фен на Вената. Не си ли си фен? А? Не си ли си фен? Кажи ми често, харесваш ли всеки един видеоклип в YouTube? Е, не, не съм толкова жалък. Аз ги харесвам всяка нощ, защото съм жалък. Там го и спи. Приключил тотално. Много тъмно е. Не ме снимай, пари ще даваш ли, ако не те снимам? Не ме снимай. Кво става, Васкос? И това става ми той, нищо не прави. И аз имам така, виж. Това е тая друга. Ние сме Кейси най-статлона. Ех, че ме е хубаво. Как беше? Шмати! Аз съм... Много се съхватиш. Настигнахме ли са? Настигнахме са, как? Шматен, как е? Напректа е много да се... Кво се наговаряте? Кажи му го! Кажи го ти е! А, не, той трябва да го каже, твой да стане звучи сериозно. И да така давам повече, брат. Нямаш повече. Има. 200 кусор хиляди. Да. Така не работят работите. Аз направих снимка, бе. Да, бе. Това е идеята. Хелан не разбира от технология. Доказано.